Метал, какво правиш? Защо носиш моята резервна перука? Аз не нося перука, това е моята естествена синя коса, защото аз съм истинския Соник. Човек, ти буквално имаш ауспук на гърба. Грешка, това е моят нов турбопъп. Всички модерни таралежи имат такъв. Добре, а защо очите ти светят червено, сякаш че ще ме зривиш? Това е алергия, ти не си ли чувал за полен, моите биологични очи са много чувствителни. Метал, ти си робот. Егман те е направил от стари части за хладилник. Лъжа, аз съм роден от майката Ралеж и бащата Ралеж, просто пия много мултивитамини, затова тялото ми е толкова твърдо и блестящо. Добре, тогава защо на краката ти пише Made in China? А, това е татуировка, означава бърз като вятъра на древен език. Добре, знаеш ли какво? Спечели! Ти си Соник, аз отивам да се предам на Егман. Писна ми. Правилно, сега се разкарай от тук, че трябва да отида да се нашлякам с антифриз и да се празня в някой контакт. Чакай, какво?